Сега ще си имаме Postgres, без да теглиме на нашия компютър Postgres. То е готиното общо взето. Ако можеш да дай през такова, през CLI-а, ще да е по-добре. Тук има ли някаква опция, дето extension, learning, sample usage, volume, latest. Fast refresh, така. Айде, едно ниво мъчи, optional. Host. Enter 0 to assign a randomly generated hosting port. Container name. Postgres. Сега разбирам за какво толкова ги кефи volume. Тук в принцип трябва да дадем къде да се запазва. Значи искам, как беше? Искам Postgres data да ми се записва в iFrich папката и ще игнорнем или как? Quick build this Postgres, how to use this image, така. Я виж ти, какво може да си направим. Тук напиши how to extend this image. Page data. When mounting a volume to Varley Postgres, the Varley Postgres data path is a local volume from the container runtime. This data is not persisted on the mounted volume. The optional variable can be used to define another location like subdirectory for the database file. The default is така. If the data volume you're using is a file system mount point like GCE persistent disks, remote folder, this cannot be joined to the Postgres user like NFS mounts. The containers folders like was found. Postgres InDB requires subdirectory to be created within the mount point to contain the data. Page data трябва да е в ето custom mount data, значи тия двете ни трябва. Едното е трябва да му дадем това. Така ще може базата да си я ползваме един вид, всичко да се прехвърля после на production, като ги деплойнем тия на AVS. Значи това е тук нашия компютър искаме да стои в валута, може би е добре. Кога го сложим в сървъра, така не че базата си е разкачена. Ето тук някъде. И сега хостпорт, нека да е localhost. На хоста къде бе? Не е така много ясно. То така ли, че си е на localhost? Айде, готови сме. Даже мога да кътснем, да си помниме. И си настроихте да не го търсим всеки път. Така. Добре. Имаме контейнерче.
няма. Тук пише to command run the container. Но той трябва да се рънне, бе. Exit. Database начинает and super user password is unspecified. You must specify password to non-empty value for the super user. For example, a Postgres password. Значи трябва да дадем това. То сега също нещо стане. Не вече. Трябва му дам настройки пак. Май вече един път къде като пробвало да се деплойни, сега вече не въдне. Ще защо не трябва тук да има някакъв. Не искам да направя проекции. Но не топа. Топа това е просто контейнер. Ма дали е контейнер? Не е сигурно. Съм на имиджите, бе. Тук ще ги правим. Editors, your files. Детайли. Не. Худи. Напрехме, имаме още. Трябва май. Трябва да направим опшеналите. Къде пак? Това е тук. Винаги е така. Правихме паролата на DevOps. Това ми беше дефолт. Айде пак. Да, най-тежката парола. Това не е. Специфик сега тук му давахме някаква PG-Data. На Protection ще се сменим, там няма да е пасворд едно, да не вземете да тръгнете да дърпате базата. Мисля, това беше грешката. Какво беше там? Някакъв лала... всеки юзери, чекай сега пак ще тракнем. Стартнах са. Тя само не ми е копирана. Това вече е трудно. Аз съм говорим музика. Автор. Не, отдел не е. Правилно съм бил.
пазиме така всичко по 2 пъти, 3 пъти да правя. Mountain на дейта, така, това тук си така, пускай се. Grading Configuration Files, сега тръгнем. Значи ни казваше... Тук ли беше казано? Ето ми го инче терминал. Database system is ready and accept connections на localhost. Дали? Малко ми е трудно да го повярвам това. Така, къде Django App and Connect Postgres Database. Тия стъпки отдавна сме имали. Това е тя. Както гледам, за да работиме с... pitch data-та дойде. Това е вътре базата. Това трябва да се окачим после на инстанцията на AVS, да посочим същия bind mount и все едно базата тук ще е същата като там. Особено пък ако идва от репозиторито и се подменя, не е това идея. Само че мисля да я скрия. Като цяло аз ще искам да я виждам, но за момента трябва да я скрием. Защото всеки може да достъпи линка и да си я вземе. Там ще са токени на хората, пароли. Sandbox-а. Това се маха. Не е така. YAML. Добре. Гордо. What? What do you mean? Con Docker? Имаме Linux. Ще го запазим това. То си чудих откъде да го отворя и викам, какво се случи тук? То вярно, че това беше другия VS, дето отворихме. Така. Значи добре бе, че да създавах у нас една. Ма то тук са други нещата. Същия стек. Само че просто не го е засекал, че такова го игнорира още. Page data. Това ще добави сигурно. Не се добави. Само кеш. Заби ми. Не. Пак ли мога главни бе? Не бе, стига бе. Пак не мога главни. Как го правя това не знам. За какво не мога да пишем глави? Така, значи имаме... De facto нищо не сме направили, просто git ignore малко променен. Ignoring... значи колко е сега? I'm calling и си го пушваме така.
ингреса. Ако дойдеме в сетингите и кажем това не го ползваме, ще ползваме това. Дефолтната база няма юзер. Но първата е даже не мога да се копира. Базата е Petrich. Юзер е не знам как е дефолтния юзер. То може да се опити да си го създаде като цяло. Ние какво трябваше да го паснем като environment variable. Не знам, че беше така. То май са и това е така. Защото не сме подали нето. If you specify the value of all this user abuse. Сега ако да пит само живе беше едно обърках го. Това не трябва за Postgres. И сега казваме да мигрира всичко. Provide one-off. Всичко се мигрира. Сега вече мога да си правим релации и такива, защото с Mongo много сложно. Той не иска да ми вземе Object ID-то. Не е измислено както трябва, особено с това Django. В крайна сметка, това, което беше възможно до 9, трябва да е възможно и сега. Как ще го проверим? Тук цел трябва да ни каже. Point complete, write, leave, така, longest API. Required и сега тук ще дойде кой си се регистрира. Професия, колко правим? 3К, такси, 500К. Това е парола, тест, пасворд, тест, пасворд, К. Да, стана. Видим, записва ли? Тук не го засечи. Това вече няма да трябва. Тук прие поста и ми създаде юзер. Така.